И здравейте всички, аз съм Slayer и днес снимам първи епизод в Wintercraft. И този епизод го снимам за трети път. Първия път фейл на клипчето с началото на базата, там че намерих равин. Втория път бях забравил да си включи микрофона. И сега включих се го. О, той даже е станал. И такова. И сега ще правим база тук. Значи, сега аз имам някакви известни материали. Така. Ето тук имам малко дърво, което взимам. И аз имам идея за базата. И сега да видим как ще се получи. Така. Значи сега. Така. Ето така ще бъде. Така. И така, сега да започваме с базата. Така. Още 3 напред. И то стъмва ли се навънка? И мен така ми. Да, тъпите му госпожа по математика му е дала 35 страници да такова домашно да пише. Така, то толкова ми стига. Значи сега. Това излита е така. Но ще видите каква ми е идеята и дали ще стане. Да. И вече имам фенскайп. Това ми е фенскайпа. Може да ме добавите. И giveaway за Minecraft Premium аккаунт. Както казах, ще бъде изтеглен на 35 съба. На 30 да обърках. На 30 съба, но аз имам само 13 вече. Но това не е проблем. Да ги съберем. Значи тук сега. Добре да сложа един торч някъде. Така. Сега ще ми трябват стълби. Добре, значи сега. Така. Аз първо да сложа дървенцата. Нещо трябва да бутна с още едно напред. Значи тъй. Така. Ето това, което в момента се чудите какво правя, само да легна да спя. Там ще има. Там ще има честове. Така. Там ще има честове на тези места. Така, значи сега
тъй. Опа. Фейл. Значи така сега. Я само да го направя тука. Значи така. Тука между тях няма да има. В смисъл няма да може да се вижда между тях. Тука. Значи, това е едната страна. И тук ще има честове. Така ще бъде и другата. Да обработя малко дърво. Значи, ето е едната част и от другата ще бъде така. Добре, няма нищо. Значи сега да почваме и другата. Ще ми щупи лопатата. И сигурно следващия епизод ще копаем. И само да ви покажа какво намерих. Като ходих да събирам дърва. Ето даже съм си сложил waypoint. Само вижте. Мина. Само вижте каква мина. Ще видя как да го направя. Така. Значи, сега да започваме с тази страна. Да, точно правилно съм я направил. Сега каза да не съм... Опа! Да не съм влязнал с едно навътре. Така. Сега е това да го обработим. Значи сега стълбички. Значи 8 ми трябва. 8 ми стигаха. И аз слабове имам. Значи така, сега. Към. Значи това сега е готово. Трябва ми дърво. Трябва да обработя още. Явно съм събрал малко повече дърво и ще ми остане, това е добре. Значи сега слабчетата, така, така, така и така. И сега тук отзад дърво. Оле. Добре, това не е проблем, че там е така. Добре. Само си я. Да. Си имам тук доста дърт сега. Наличен. Да го изравним. Така ето. В смисъл така мисля да бъде. И сега леко да набием един лек дизайн отвънка. Междуто така е яко. Опа. Опа. Нищо. Да, така всъщност е яко. Ето така.
Добре, сега да влезнем отвътре. Значи. Тук сега да я направим. Само искам да пробвам нещо. Да, така става, колкото за сега. Ето. И сега подът да оправим. Но тук ще ми трябва още преработено дърво. Така. Я само да цепна средата. Тук ли е средата? Значи 4, 1, 2, да. Точно по където е торча. Той. Само да сложа един торч, за да виждате. Така, аз имам малко айрон кирки. На спална има ферми, но може да си взимате храна от тях, само че трябва да таковате. Кажете го да. Трябва после да ги засадите, като вземете. И да Extreme е сложил вилиджери, с които може да трейдвате. Ама аз няма хода там, защото съм много далеч от спална. Съм на 6000 блока. И няма да хода до там. Има вилиджер, който иска един диамантен меч и 2 емералда и прави такова. Един диамантен меч и 2 емералда и прави шарпнес 1 и диамантена кирка, efficiency 2 и breaking 2, пак една диамантена кирка и 2 емералда. Добре. Тук излязнахме отгоре. Така. Да оправим и покривът. И таванчето. Така, готово. Таваните тези са готови. Сега да направим едно нещо. Ето така. Ето виждате как изглежда базата отвътре. Сега ще ви покажа. Да, ходих в недъра и събрах малко глостон и малко кварц. Нямам недър портал, но да спална имаше. И аз преди да тръгна да оцелявам, отидох. Така. Ето така да сложим. И сега имам нещо в предвид. Не бе, аз бърках ли го, бе? Да, аз го сбърках. Да, то ми даде 3. Не. Така не става. Ми ще бъде отгоре. Само трябва да ида да взема друго глостон. Честно, ако ме питате, този епизод не знам колко дълъг стана. Чуя се.
Ето така. И сега да преминем към другата част. Която са честовете. Ето, както виждате, могат да се отварят и са тъмни. Значи ми трябват още 3 честа. И така, драги зрители, базата ни е готова. Ето е, така изглежда отвънка и отвътре. И сега да върнем да спим. И това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Ender Slayer. Абонирайте се, харесайте, коментирайте и довиждане.